Фенкиху е старото тайванско село от японския период, което е създадено преди около 150 години за японците с цел да построят железница, която да пренася дървения материал от планината към градските части долу. Нека да ви покажа колко е автентично и красиво. Това е старата уличка, която човек може да усети автентичността от преди 150 години. Хората, които са живяли там на времето. Продават най-различни чайчета, подправки. Там горе е гарата, с която е известно сърцето, стария влак. Стори ми се, че го чух, ама не. Hello, today train, no? Okay. Днес няма влак, защото има силен дъжд и се опасява тук свлачища по самите релси, така че надявам се утре да успеем да го хванем от Алишан на обратно. Иначе там изглежда гарата. Виж горе облаците, които се спускат ниско над небето. С това всъщност е известен Алишан, планината и съответно това градче. Къщичките също са от този период. И това е гората. Обикновено много се радват на българските подаръчета, а от тази дама вчера си закупихме чайче. Това е много ароматно и вкусно. Искам да й подаря нещо. С много предно към България. С България Роуз. Чиша, Роуз, Роуз, България Роуз. Окей. Бай-бай. Всъщност това е старата уличка за преди 150 години. Все още тук на мен има така автентични места за чай, с които впечатляват чужденците. Тук също има някакви хора, които дегустират. Фенкиху е известен с тия стари метални кутии, с които на времето хората се приготвили, в които хората са приготвили храна за по-дългото пътуване надолу към долината и нагоре. Все още се поднася храна в тях и са много автентични. Храната също е много специална. И разбира се, има 7-Eleven. Тук почти навсякъде може да откриеш такъв мини супермаркет, който има всичко. И е много популярен в азиатската част навсякъде. Днес времето е така дъждовно, но пък не е студено. И хубавото е, че от тук нататък сега се качваме към Алишан, самото градче, което е на около 2500 метра на морска височина. Ще видим как ще бъде там. Прекрасно място. Наистина се усеща японския автентичен дух.
от преди 100-150 години. Вълшебство. Това е автентичното влакче, което не се вижда в момента, самата линия, която е строена от японците. И за съжаление днес не работи, обаче мястото е вау. Сега се качваме горе на спирката, зачакаме автобуса. Нихао. Истинска дзен атмосфера. Да снимем скалата. Това е 450 метра. Нихао! Das war's. Тази скала. Това е древна скала от преди японския период, на която е кръстена оризовата скала и са написани различни благословения. Има и олтар с плодове. Ето такива е поточи. Да. Има исторически местности, като най-популярни са местата за разходка, които вчера успяхме да проследим и да снимаме. Наистина невероятна красота. Пътеките, които са направени, дървените мостчета, се сливат перфектно с пейзажа на дъждовната гора. За щастие няма много туристи, това са едни от малкото, които се Нихао! Hello! Много са сладки всички. Това е спирката, на която щяхме речето нагоре за планината. Много бих искал да споделя своето вдъхновение от това необичайно място в Тайван. Не съм доста далече от дома, но пък за винаги ще стане в сърцата ми.